96-та година, село Александрово, община Павел Баня, област Стара Загора. Се събира около софрата, на която стопанката е сложила характерните за обичая ястия. Халва, яйца, погача, ябълки, орехи, извършва се обичаят хамзене, иска се прошка от най-възрастния в семейството и опрощаването на сторените грехове през годината, целуването на ръка и пожелание за леки пости. Игрите на старт и на този ден символизират началото на пролетното слънчево равновестие и началото на новата стопанска година, изгълването на злите духове и болести от всеки дом, пожеланията и нареченията на водача за здраве и берекет през цялата година. Добре дошли! Честит празник! Бъдете живи и здрави! Бъдете щастливи, благословени и все така гостоприемни. Нека да поднесем нашите скромни подаръци на журито. От името на журито приемам тези подаръци от нашите приятели от село Александрово. Журито ще ги получи след участието на кукинската група. Днес е сирна неделя. Стопанинът отново е събрал своето семейство около собрата. Ще вържат на червен коне калвата, да хамкат децата, за да видим кое дете ще е най-здраво през годината. За сторените през годините грехове, защото прошка се иска, прошка се дава, че ще посрещнат старците, да раздрънкат хлопките и да прогонят дявола, който се е завъртял около къщата. Хайде, старци! Влизайте! Thank you.
Колкото е пясъка в морето, толкова зърно хабарите! Колкото се не стат по дървета, толкова с деца си родят град свети! Колкото са зидите в небето, толкова лево и евро в къщите! И колкото е водата в река Стрява, толкова с вино и ракия си спи на празника! Ей, Стопанино, до година пак ще дойде, пак да ни посрещнеш! Да си живи и здрави! Да здрави! Благодарим! Благодарим ви, приятели от село Александрово, община Павел Баня. Да благодарим, че човек е до време, а традицията вечна. Благодарим ви!